си се оплашила от нещо много силно, ако имаш много страхове, тързания, тревоги и си изнервена, тревожна, или имаш физически неразположения, заболявания, аз мога да ти помогна чрез леенето на олово куршум. То помага на всяко едно ниво. Лекува страхове, лекува физически неразположения, всякакви травми. Всичко, що е на енергийна основа, що е блокаж. Ако желаеш да почувстваш облегчението още на момента, да почувстваш мира в душата си и да бъдеш здрава и щастлива, аз съм тук за теб. Обади ми се, за да ти помогна. С помощта на висшите сили и Господ ще сбъднем за теб твоето чудо. Бъди благословенна и се грижи за себе си.